Представяме ви атрактивен тристаен апартамент за продажба, разположен на тихо и спокойно място в идеалния център на град Русе. Елегантното жилище се отличава с просторни помещения и високи тавани, като акцент са красивите подови настилки и стени решени с естествен паркет, мрамор, камък и гранит, придаващи изтънченост и дълбочина на интериора. Апартаментът е разположен на 4-ти етаж в добре поддържана монолитна сграда в близост до централен площад, със собствен двор и паркомясто. Общата му площ е 83 квадратни метра, удобно и комфортно разпределени между обширно входно предверие, складово помещение, просторен дневен тракт с зона за хранене и кухня с излъз на голяма тераса, спалня с дрешник и луксозно оборудвана баня, изпълнена от камък и мрамор в топли нюанси. Вътрешни стълби от гранит и дърво ни отвеждат към второ ниво, където е разположена втора спалня и работен кът, оборудван с бюро, предлагащ открита, панорамна гледка през рационално разположените прозорци. Апартаментът е с благоприятно югозападно изложение, слънчев и топъл, с много добра вътрешна изолация, предлага се в отлично състояние, напълно обзаведен и оборудван, а отоплението е решено с висок клас климатици. Към апартамента има прилежащо избено помещение с площ от 10 квадратни метра. Насладете се на комфортен живот в елегантен апартамент с отлично местоположение. За повече информация и оглед, позвънете на 0885450483. Лави Естейт съдейства абсолютно безплатно за всякакъв вид кредитиране при преференциални условия с всички банки. Независимо дали купувате или продавате имот, нашите експерти ще ви обслужат бързо и професионално и ще намерят най-доброто решение за вас. Благодарим ви за доверието.